Добре дошла, госпожо Банева. Добро утро. Благодаря за поканата. Колко подписа трябва да се кандидатирате за изборите? 2500. Трудно ли ги събирате или събрали ли сте ги вече? Ами, мисля, че сме ги събрали. Какви хора се подписват във ваша подкрепа? Това са хора, с които през годините съм работила пряко или хора, които симпатизират на такива като мене. Предимно млади хора и хора от бизнеса. Има ли хора, които са ваши служители от вашите фирми и многобройни? Не, няма многобройни фирми. В смисъл няма много служители. Има 7-8 човека, които са се подписали. Тъй като общо взето, когато аз стартирах кампанията, повечето от нашите служители вече си бяха дали подписите за някой друг. А не могат да дават за двама едновременно. Да. Добре, вие участвате в управата на много фирми. Сигурно сте наясно, че ако станете европейски депутат, ще се наложи да излезете от тях. И вашия имидж на успешна бизнес дама ще приключи до там. Какво ви мотивира да влезете в политиката? Нашия бизнес няма да приключи с това, че аз ще изляза от него, защото аз във всички фирми работя с достатъчно много квалифицирани хора, които определено са готови да поемат щафетата. Така че не мисля, че в това отношение бизнеса ни ще пострада. Нямам такива опасения. С какво послание искате да влезете в Европарламента? Вижте, аз определено влизам с послание към подобряване на състоянието и на благосъстоянието по-скоро на българските граждани, тъй като определено смятам, че през годините на нашето членство в Евросъюза, както и на предприсъединяването, не бяха използвани достатъчно добре всички възможности, които дава Европейския съюз, нито пък те в момента се използват. И както виждаме в момента, има и така една лека нишка, даже никак не е лека, на евронихилизъм, който се дължи точно на това, че хората остават с убеждението, че Европейския съюз не допринася за тяхното благосъстояние. Но аз имам обяснение на това нещо. Вие като работодател имахте достатъчно време, за да допринесете за благосъстоянието на българските граждани. Нещо, което не се случи, защото имахте много недоволни работници през годините. Да, недоволни работници има навсякъде, защото вие виждате, че в България бизнеса остава все по-малко и по-малко. Успешните бизнеси в България определено са свързани с политически кръгове или ако не са започнали като такива в началото, рано или късно те се приватизират от политическите кръгове. Така направи впечатление вашия начин на живот, който е изключително бляскав, луксозен и състоянието на хората, на които вие давате работа. Много е голяма разликата. Ами, първо не знам откъде си вадите такава преценка, че нашия начин на живот е много бляскав. Ами прелистваме снимките, които виждаме в интернет. Ваши просто се чудим дали Това е фотосесия за едно модно списание от преди 12 години. И нормално е за модно списание снимката да бъде такава. Аз съм работеща жена. Моя ден минава в офиса, вечерите ми минават с децата. Както знаете, имам 4 деца, които отнемат доста от моето време. Така че, мисля, че повече от шопинг съм напазарувала деца за тази държава. Как си представяте вие, според вас, коя е нормалната сума за съществуване на един български гражданин? Вие как ги виждате нещата? Нормалната сума в никакъв случай не е тази, с която българските граждани разполагат, включително и такива като мене. Защото ако аз съм на такава менеджерска позиция в западна компания, няма да получавам примерно 4000 лева заплата, колкото е моята заплата в момента. Като изпълнителен директор на голям туристически холдинг, предполагам поне 10-12 хиляди евро. Така че това е състоянието на нашата икономика, но аз искам да обясня защо това е така. Всъщност, европейските фондове много рядко достигат до фирми, които не са свързани с политическите кръгове. Как се определят приоритетите, в които ще се дават европейски пари в България? Всички сме свидетели на многобройни градинки, градини, екопатеки и фасади на читалища в села, малки селца, където има по 20-30 баби, които след 10 години и тях няма да ги има и всъщност кой ще ги използва тия евросредства. Вместо тия средства да се изразходват към бизнеси, които действително ще увеличат работните места и ще помогнат за подобряване на благосъстоянието. Кандидатствахте ли за такава програма? Кандидатствали сме многократно, нямаме нито една одобрена програма. Защото в България проектите, които кандидатстват,
всъщност се отчита колко проекта кандидатстват, но не се отчита колко проекта реално са спечелили. И най-вече какви проекти и на кои фирми. Защо не ви одобриха? Ами, нямам никаква представа. Предполагам, че защото не сме свързани с нито една от управляващите партии през годините, когато имаше възможност европроекти да се усвояват, както и сега. Вие откъде са ви впечатленията за това как живее средностатистическия българин? Как откъде са ми впечатленията? Ами казвате, че вие сте, вашите приятели, всичките и хората, с които общувате, всичките имат съвсем различен лайфстайл, който е по-висок от на средностатистическия българин. Не мисля, че е така, защото в крайна сметка аз контактувам с хората, с които работя. Това е средностатистическия българин за мене. Хора, които всеки ден ходят в заводите, ходят в офисите. Така че... Вашите богати приятели плачат ли за бедните българи? Нямам представа кои богати приятели имате, но всички плачем. Не само за бедните българи, а и плачем и за себе си, защото всички сме бедни в тази държава. В бедна държава не може да има богати хора. И бизнесът ни е такъв, какъвто е и каквото е състоянието на икономиката. Вие предвиждате ли обиколки с цел агитация? Аз предвиждам да водя една много директна и открита кампания към всички, които искат да споделят с мене лошите практики в България. Аз като независим човек, като независим еврокандидат, който няма да се отчита на никакви партийни централи, мисля да се отчитам само на българските граждани, като своевременно информирам всички възможни комисии в Европейския съюз за лошите практики в бизнес климата в България, както и за лобистките закони, които се приемат ден през ден и които определено не съответстват на европейското законодателство, както и за задължителни европейски разпоредби, които не се прилагат в България. Срещу това също се е имало доста упреци през годините като лоша работодателска практика. Със сигурност всички работодатели в България са лоши, защото най-лошия, той не е работодател, но да го кажем така, е държавата. Когато държавата си позволява да не връща на бизнеса ДДС в продължение на години, когато държавни предприятия като НЕК си позволяват да не плащат своите задължения към предприятията. Съжалявам, обаче ДДС... По линия на приватизацията вие притежавате доста... Аз не съм участвала в приватизацията. Добре, по времето семейство. На приватизацията аз съм била в чужбина. Така е, но вашето семейство, вие и в момента сте свързани с такива предприятия. Така е и ще ви кажа пак. Причината за лошото състояние на предприятията в следприватизационната епоха също в голяма степен е огромната колизия на законите, които не позволи на предприятията много бързо или да останат на тия пазари, на които бяха, тъй като ние имахме огромни пазари, или да се преориентират, защото голяма част от предприятията имаха голяма конкуренция постфактум от държави като Добре, Китай. вие как ще го обясните това на хората, с които ще се срещате директно, когато вие отивате при тях с вашата луксозна кола и казвате, ми съжалявам, предприятието не може да работи заради държавата, аз разполагам с Всички работници от нашите фирми това нещо го знаят. Те го виждат. Ето, работниците от предприятието в фалит Полимери. Всички знаят, че Полимери фалира, тъй като НЕК си позволи в продължение на 5 години да не си плаща задълженията към Полимери. Да, но това очевидно не е повлияло на вашия начин на живот. Как да не е повлияло? Естествено, че е повлияло. По какъв начин? По всякакъв начин. Сменихте колата ли? Колата май баха от 10 години, ако имате него предвид. Така че не може да се говори за нещо, което сега съм си купила. Оплака се госпожата, че заплатата не е достойна за мениджър на такова ниво. Ами не е достойна. Не е достойна за мениджър на такава позиция в Европа. И аз затова мисля, че хора образовани като мене, за това не остават в България. Те затова са в чужбина. Защото, примерно, моите съученички, които работят в западни фирми, получават по 7, 8, 10 хиляди евро заплата. Каква е средната заплата в вашите предприятия? Със сигурност средната заплата в момента е доста по-ниска, отколкото беше средната заплата преди 4 години. Бих казала, че така последните добри години на икономиката в България беше по времето на управлението на Симеон Сакскобургготски, което естествено съвпадна и с доброто положение в Европа, но от тогава нещата са драстично променени и това е факт, всички го виждаме. Добре, вие какво смятате, например, за предложението да има минимален базов доход от 400 евро на ниво Европейски съюз?
Аз съм съгласна да има минимален базов доход и от 800 евро в Европейския съюз. Въпросът е, че нашата икономика не е никак конкурентна. Тоест, въпросът е как ще повишим конкурентоспособността на икономиката ни, защото заплатите да станат такива, каквито са средноевропейските заплати. Но има предложение да се гласува на европейско ниво. Това да е минималният базов доход и вие, примерно, ако имате работници, които са по-ниско платени, да им дадете 400 евро. Какъв ще е ефекта върху икономиката? Може ли да обещаете подобно нещо на своите избиратели? Не мога да обещая подобно нещо, защото смятам, че всякакви такива налагани статистики отгоре са абсолютно безпочвени. Бизнесът ще го покаже. Ако има бизнес, който може да издържи на подобни нива на минималните работни заплати, той ще остане в България. Ако няма възможност да издържи, той ще се премести. Ето, както виждате сега при посещението на Пламен Орешарски във Виетнам, извода беше, че за българин е по-лесно да отвори бизнес в Виетнам, отколкото в България. Вие също много добре знаете, че вече 6 години продължава една за мен необяснима тенденция в държава членка на Европейския съюз да може легално да ти откраднат бизнеса през такива институции като търговски регистър. Вие споменахте кариерното развитие на своите съученици. Всъщност да ни припомните къде сте завършили висше образование, какви езици владеете? Аз говоря двата задължителни за Европейския съюз езици, френски и английски, на изключително високо ниво, тъй като съм завършила английска гимназия. Първото си образование получих в Софийския университет, завършила съм право, след което специализирах управление в сектора на виното и високоалкохолните напитки към Световна организация на виното във Франция. Имам и магистърска степен по бизнес управление от Американския университет. Вашите деца къде учат сега? Големия син учи в университет Куин Мери в Лондон. Второкласничката ми е в Руското държавно училище към Руското посолство, а пък близнаците са още малки. Те са в детска градина. Точно образованието ли ще е нещо, на което залагате във вашата кампания? Това поне научихме от ваши интервюта до сега. Да, така е. Аз апелирам наистина държавата да се погрижи за доброто образование на младите българи, защото това е единствената възможност те да имат равни права с останалите европейци. Да имат равни възможности за изява навсякъде. Ето, за пример ще ви дам 80% от моите са ученици от френската гимназия. Аз съм с английска паралелка. И всички останали, които, наистина 80% от младите хора, които имат равен старт с европейците, за съжаление предпочитат да останат там. Аз обаче се надявам да можем да направим нашата държава такова място, че моите деца да не останат да работят в чужбина. Добре, благодарим ви. Значи образованието е в основата и на вашия успех. Да. Благодарим ви много. Успех ви пожелаваме. Останете след рекламите с новините.